Да ги Удар, закачвайте кой горе. Фанк, фам ги! Фанк, фам ги! Не се притеснявайте! Брат, в момента вече съм нагъзан от двете страни. Не се притеснявайте, за тек съм! Добре, екстра! Другия бъдеш от нас. Е, тука. Е, човек, мен имам фанха 8 човека, бе. Е, го тука, двама си тука. Иляне, ти ли се пукаш на екли? Тихо. Точко, какво стана с уния там? Излик? Не, виж ми кръвта. Некъв отзад, некъв друг починаме с трябва. Аз съм на две кръв, ще се опитам да ви помогна, ама... Не, патрони, ти до дропа. Иляне! Майк, отиди снимаш още. Отиди снимаш от мене, отиди снимаш, изтукаха. Дай мене. Аз си отивам. Да, бе, отивам си. Курво! Видя ли го на стълба? Да, да. Тоше? Да, на две кръв съм, на две кръв съм, на две кръв съм. Е, идвам! О, фак, о, фак, о, фак. Мом, I can do this. Че е жив си, не се пресня. Тъжна история днес. Чакай! О, фак, чакайте, чакайте, чакайте. Тихо, моля ви си. Тихо, дали ме видях? Тихо! Тома, дали ме видя? Не. Ха! Че, what the fuck? За тебе всичко правя, разбираш и ВВР скачих. Мале, стрелях си тянката. Е, сега вече най-дин към бяха Тоше. Виждам! Надолу, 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 по-надолу. Ело отдолу на страна. Ело отдолу. Ело отдолу, ело отдолу. Ело отдолу. Ходи надолу, надолу, надолу. А така, там не те вижда. Дигни ме. Моля! Долу, долу, пред тебе, Тоше, пред тебе. Аааа! От планината се казва. Да, знам, то му стина две кръв. Момчета, вие не знаете какво направих. Трябва ви Shadow Play-вам. Аз го записвам готово. Записвай го, айде, да не Shadow Play-вам. Аз да запиши ли как си трябва сянката? А, да ма. Ута, курви, на 100 кръв съм. Здрасти се! Е там, Иляне, е там е. Мамичката ти е са. Искам снайпер. Майка ви да еба. Дайте ми, дайте ми, дайте ми. Аре, курво! Писна ми! Напали го, бе! Мама ти да еба! Снайпер. Джон Уик. Молзин. Хвърли калашника. Кой ги направи тези такива, бе? Патрони. Екстра. Е, да ви изсъхнат ръцете, девелопер. Най-милото да ви изсъхнат. Окей. I'm back in the... Не знам аз как съм жив.